По информация от Генералното консулство на България в Одрин, считано от 18 декември 2018, Турция въвежда промени при преминаването на тежкотоварни автомобили през граничен пункт КП Коле, Капитан Андреево от българска страна, и граничен пункт Хамза Бейли, Лесово от българска страна. Промените са свързани с задължителното пренасочване на тежкотоварните автомобили, превозващи стоки за износ от и през Турция с крайна дестинация България от КП Коле към Хамза Бейли. Изключение се допуска единствено за тежкотоварните автомобили, подлежащи на ветеринарен контрол, които ще продължат да преминават през КП Коле. Промените касаят всички тежкотоварни автомобили, отговарящи на горепосочените условия, без оглед на тяхната национална регистрация. Дипломат номер 1 на Европейския съюз Федерика Могерини призова Турция да се въздържи от всякакво едностранно действие в Сирия, където Анкара заплашва да предприеме нова офанзива срещу кюрдска милиция, подкрепена от Вашингтон. Турският президент Реджеп Тайип Ердоган, чиято страна вече извърши от 2016 две офанзиви в Северна Сирия, обяви, че ще бъде подета нова операция в идните дни, която ще бъде насочена срещу позиции на силите за защита на народа източно от Ефрат. Изявленията за евентуална турска военна операция в Североизточна Сирия са източник на безпокойство, се казва в изявление на Могерини. В него тя допълва, че очаква от турските власти да се въздържат от всякакво едностранно действие, което може да подкопае усилията на коалицията срещу Даеш или да увеличи нестабилността в Сирия. Основен акцент в работата ни през 2019 година ще бъде насърчаването на вътрешния туризъм и привличането на инвестиции. Предвиждаме инвестиционни турове във вътрешността на страната, на които да показваме възможностите за инвестиции на компаниите, които проявяват интерес. Това заяви министърът на туризма Николина Ангелкова в събота. За стимулиране на вътрешния туризъм обмисляме инициатива с най-известните майстори готвачи у нас. С тяхна помощ ще бъде направена карта на фестивалите, свързани с кулинарията, която ще даде възможност на туристите да знаят в кой регион на страната какво събитие има. Тя добави, че 7 балнео и спа дестинации и 8 културно-исторически дестинации ще продължат да бъдат награждавани, за да може максимално да бъдат разширени крилата на сезона. Министър Ангелкова коментира и предстоящия зимен сезон. Според консервативните прогнози, ръстът на чуждестранните туристически посещения спрямо миналия сезон ще е около 5%. Децата от занимания, които не са взети до 18 часа, ще бъдат отвеждани в 7-о районно управление на МВР. Това съобщение, залепено в столично училище и публикувано в социалните мрежи, предизвика широко обсъждане. Родителите са информирани за графика на групите с целодневен режим на обучение. Не виждаме друг начин, по който можем да предадем децата на системно закъсняващите родители, коментира Светлана Лазова, заместник директор на 39-то училище Петър Динеков. Тя подчерта, че имало случаи, в които родители не можели да бъдат открити до 19 часа. Това удължавало работния ден на преподавателите до 10 часа и правило ученикът тревожен и тъжен. От училището залепили на входа бележката с предупреждението, след като и от отдела за закрила на детето им обяснили, че не могат да им съдействат. Бележката трябваше да има дисциплиниращ ефект върху родителите, тя вече е свалена, допълни заместник директорът.